Нямаш нещата, които искаш, защото не си готов за тях и ако ги получиш, няма да знаеш какво да ги правиш. Хората смятат, че не получават нещата, които искат по две основни причини. Те не са достатъчно добри и не правят нещо достатъчно добре, или света просто е гаден и хубавите неща отиват при кофти хората. Но ето какво показва опита. Ако наистина искаш нещо, а го нямаш в живота си, независимо дали това нещо е материално или е връзка или е състояние, което не можеш да преживееш, най-вероятно част от теб силно се съпротивлява на идеята. Здрасти, аз съм Симона и съм хипнотерапевт и терапевт, който ти помага да си чувстваш всичките чувства, за да имаш живота на мечтите си. Докато не се срещнеш директно с съпротивата и не разбереш какво се опитва да ти каже тя и от какво се опитва да те предпази, няма да можеш да достигнеш до това нещо и няма да можеш да му се насладиш дори да го получиш. Точно за това направих мастер-класа Mind Master, в който ще ти покажа какви са основните ни съпротиви, как се изразяват като модели на мислене и като емоции в тялото ни и как можеш да започнеш да ги разтваряш сам. Почваме в 19 часа на 8 октомври. Остави ми коментар Mind Master, за да ти пратя линк за записване.